Добре дошли в Помпей! Изчезналия град. По-скоро мълчаливия град. Мълчи града поради липсата на неговите обитатели, мълчат туристите в захлас. В първото клипче, посветено на Помпей, което може да видите в канала, посетихме светилището на Венера, на Аполон, базиликата и форума. Какво ще видим в днешното клипче? Най-известното куче в древността. Къщата на Фауна. Известната мозайка на Александър Велики. Лупанария в Помпей. Рисунки и графити и ще се разходим по уличките в Помпей. Абонирайте се, ако все още не сте го направили, натиснете камбанката, за да не пропускате моите нови клипчета. Известната мозайка, превърнала се в един от символите на Помпей, се намира на входа на къщата на поета Трагик. Изобразено е куче с настръхнали уши и предни лапи в поза на атака. Преди 2000 години са използвали често подобни мозайки пред къщите си. Надписът «Каве канем» на латински означава «Внимание, лошо куче». Малко по-надолу по същата улица се намира къщата на Фауна, наречена така поради фигурката, изобразяваща танцуващ сатир или фаун, което е една митична фигурка. На входа на къщата се наблюдава надпис «Аве». Къщата е от 2 век преди новата ера, и тази H е била добавена по-късно, в началото на римското завоюване. Там се е говорил само гръцки и йоски език. Фактът, че някой познава латински, е говорил за неговата висока култура. Къщата на Фауна е една от най-големите в Помпей. Тя се простира на 3000 квадратни метра. Оригиналният й план датира от 2 век преди Христа. В центъра на имплувиума, на главния атриум, се вижда копия от известната статуйка на танцуващ сатир или фаун, който е дал името на къщата. Той репрезентира характера на стопанина на къщата, който е бил веселяк, обичал е нощния живот, избраната храна, алкохол, жени, удоволствие, абсолютен пич от всякъде. Баровец. А това, което виждаме, е вторият атриум и перистилии. Богата къща е била тази, много богата. В езедрата между първи и втория перистилии се вижда копия от най-известната мозайка с лика на Александър III Македонски от 2 век преди Христа. 1,5 милиона малки плочици с размер от 2 мм са били необходими за тази мозайка. Тук е изобразен Александър срещу персийския цар Дарий III в битката при Иса 333 година преди Христа, която била решаваща за хода на историята. Въпреки че мозайката е частично повредена, двете основни фигури са лесно разпознаваеми. В бронята на Александър е изобразена медуза. Вълнообразната му коса представлява типичния аспект за кралското портретиране в гръцкото изкуство от 4 век преди Христа. Неговата фигура, заедно с известния му кон Буцефал, заемат лявата и по-повредена страна от сцената. Дарий III е изобразен върху двуколка, от изражението на лицето му лъха страх и притеснение, като че ли с намерение да избяга от битката. В допълнение към двамата основни герои е и братът на Дарий III, който се жертва, за да осигури бягството на войните, оставяйки се да бъде пронизан от Александър. Дългите копия на македонците и струпването на хора и коне представят динамиката на битката. Използването на 4 цвята – бял, жълт, червен и тъмносин – потвърждава класицизма на произведението. Thank you.
Величественият вход на къщата се характеризира с пиластри с декорирани капители, а мозайката е под наклон, за да се стича водата, когато домашната прислуга мие двора. А сега се насладете сами на разходката по уличките и следващата къща, която ще посетим, на път и в търсене на Лупанария. Древните хора са обичали цветовете. От тук тръгва името на този червен цвят, червен от Помпеи или Росо Помпеяно. Тази красота пред нас е имала функция на фонтан, който наистина е карал всички минувачи да се учудват, защото той се е виждал още от пътя, от минувачите от пътя. Ако искате да задълбочите знанията си, напишете в Google римските жилища. Ще ви излезе много добра статия, написана от Владимир Попов за електронното безплатно списание «Българска наука». Обяснени са жилищата, цветовете и боите, които са използвали. Търсене на Лупанария. Сега ще видим и Лупанария. Публичния дом в Помпей. Надясно, наляво, нагоре, надолу. Тук е страшна жега, обаче ще го намерим къде е, след което ще видим амфитеатъра. Може би да е там, където са многото хора. Вижте, където има най-много хора, там е Лупанария. Помпей е известен цял свят като града на Лупанария с еротичните си рисунки. За древните римляни целомъдрието не е било добродетел. Смятали, че е необходимо да се отдадат на Ерос, за да почетат Афродита или Венера. Венера е била и закрилницата на града. Ерос и Афродита са били опасна двойка богове. И който се е старал да се въздържа, е бил наказван от тези същите. Известният латински поет, родом от Помпей, Лукреций, е писал в неговото произведение «Химн на Венера», че човешкото удоволствие принадлежи на боговете. За древните сексът не е имал нищо общо нито с религията, нито с етиката. Когато Помпей бил изваден на бял свят от археолозите, светът се е почудил да констатира, че фалоси и еротични рисунки са били навсякъде в града. Много са хипотезите за тези рисунки. Най-разпространяваната от тях е, че те са били един вид каталог на услугите, извършвани вътре. Но Лучана Якобели, която е посветила живота си на разкопки в Помпей, обяснява, че това е абсурдно, защото, както се чете от графитите, оралният секс е бил най-често изискван, но на картинките не е рафигуриран. Тя обяснява, че тези рисунки са служили само за декорация и те не са различни от картинките в римските кубикула или тяхните спални в къщите. Всички туристи, които посещават Помпей, минават от тук. Влизайки на това място означава да излезем от нашата култура и в известен смисъл да видим нещо забранено. И нашият свят приема, но критикува сексуални услуги чрез заплащане.
видяхме и Лупанария. Сега се запътвам към амфитеатъра, ако не се загубя. Отварям чадъра, отиваме да видим най-древния свят амфитеатър.